Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме заедно в моята кухня и отново ще приготвим нещо заедно. Както виждате, отново пред нас има само месо и подправки. Ще правим един много интересен, много лесен за изпълнение салам, който смятам, че ще ви хареса. Комбинирал съм няколко различни рецепти по отношение на начина на работа, по отношение на подправките, по отношение на обработката. Да ви кажа продуктите, които ще ни бъдат необходими, за да направим този колбас. Разбира се, на първо място месо. Вижте какъв хубав свински врат. Това е 2 кг. Чудесно месо, никакво друго месо не ни е необходимо. Като подправки ще ни трябва бял синап, чесън на гранули, сол и бял пипер. Нищо повече. И разбира се, някакви обвивки. Аз в случая ще използвам полиамидна обвивка, която се използва най-вече за колбаси, които ще бъдат варени или парени. Тя е характерна с това, че при термична обработка се стяга. Важно е също да се знае, че тя не издържа на висока температура до 80-85 градуса. Но вие, ако желаете, не ползвайте полиамидна обвивка, а вземете някаква колагенова или някаква друга. Дори някой път ще ви покажа колбаска без обвивка как ще направим, но сега да се върнем на това, което сме започнали. Първото и най-важно нещо е да нарежем месото. И ние ще го нарежем на малки късчета, достатъчно големи, за да направим колбас и да няма нужда да мелим след това месото. Както вече казах преди малко, започваме с нарязването на месото. Така, режем го на някакви ленти. Така, ето на такива горе-долу парченца с такава големина трябва да бъде нарязано месото. И малко по-големи и малко по-малки да са, няма никакво значение. В рубриката забравих да ви представям захар. Преди малко забравих да сложа захар. Захарта е много важна в случая, защото тя действа като антиоксидант и ще запази добрия цвят на месото. Без значение в какъв ред. Подправките и солта на месото. След което ще го разбъркаме и ще го оставим да се овкуси. Тук никакви течности няма да слагаме, просто го разбъркваме добре с ръка, да може хубаво подправките и солта да попият в месото. Не трябва да остава нищо по купата. Всичко трябва да полепне по месото. Мисля, че така е добре. Значи сега в този си вид купата ще покрием с фолио и ще оставим в хладилника. Който слага обикновена сол, една нож е достатъчно на месото да се осоли и да се овкуси. Който обаче слага нитритна, трябва поне 2-3 денонощия на ниска температура да остане месото, за да може да се овкуси и за да може да се осоли. Това за сега, ще се видим след осоляването. И така, скъпи приятели, изминаха почти 48 часа, откакто оставихме месото в хладилника да се овкуси. Мирише страхотно. Сега, докато още студено, трябва да го разбъркаме много добре. Изключително добре трябва да се разбърка. Ще използвам планетарен миксер, който няма миксер, да работи на ръка. Ето, скъпи приятели, след разбъркването, вижте в миксера какво се получи, как слепна месото, изби това въртене, това мачкане, изби миозила, желатина, месото слепна. Вижте колко добре. Значи имайте предвид, че температурата не трябва да надвишава 8-10 градуса след като сте приключили. Аз измерих температурата, в момента е 7,7 градуса, което е идеален вариант. В противен случай, ако сместа се загрее до по-висока температура, тогава спойката между всички компоненти
по време на термичната обработка ще се разпадне. Затова ето и ще трябва да ви се получи такава лепкава смес, независимо дали с машина или на ръка смесвате. Започваме да пълним. Трябва да го напълним в тези, както казах вече, полиамидни обвивки, които вече съм вързал от единия край, нарязани, и ще ги накисна в тази топла водичка, за да станат по-еластични. Те могат да се пълнят и без накисване, но по-добре да се накиснат, защото по-лесно се работи с тях. Така, когато използвате естествени връзки, канап, е хубаво също да бъдат мокри, защото в противен случай, когато са направени на сухо, като се намокрят, отпуска възела. И така, скъпи приятели, пълначката напълнихме вече с месо. Готови са обвивките, завързани. Остава да пълним. Първо вадиме въздуха от машинката. Така. Трябва да пълним много плътно, защото парчетата месо са големи и трябва да няма абсолютно никакви празни места в колбаса, в обвивката. Затова се пълни максимално плътно. Така, ето как изглежда първото парче, което след малко ще завържем. Започваме да пълним второто парче. Напълнихме две парчета от колбаса, вижте как изглежда. Сега трябва да го завържем. Стягате и вижте, леко е омекнало, затова вижте, прекарвате зад възела по-дългата част от връзката, след което затягате. Така. И вече след като затегнете, вижте, той батона, както му казват някои народи, се стяга. И ако има нужда, както в случая, пред възела още веднъж го стягате и вече е добре. Това е в общи линии. След малко започваме термичната обработка. Преди да сложиме в фурната да изпечем нашия колбас, да ви покажа какво излезе. В едно от парчетата съм сложил тук пиката на термометъра, с която ще измерваме температурата. Ще печем салама, докато вътре температурата стигне 69-70 градуса. Тук дори вижте, обвивката леко отпусна, но е здрава. Така, искам да ви кажа, че там, където примерно е сбръчкано, не е достатъчно добре изпълнено червото, обвивката не е добре изпълнена. Ако има въздух, пробивате с иглички да излезе въздуха, а пък ако искате, просто трябва да бъде по-стегнато. Тогава привързвате някъде, примерно по средата. По средата взимате канап, някаква връзка, стягате допълнително. По този начин обвивката ще се изпълне и ще стане супер твърда, такава каквато трябва да бъде, за да няма вътре празни места и да бъде стегнат. Защото все пак той е направен от големи парчета месо. Това е в общи линии. Следва печене. И така, скъпи приятели, нашия салам, нашите батони са вече на решетката, готови да ги изпечем, да ги изпарим, както искате кажете. Термометрите, които познавате от филма за салама сервилат, ще използвам по същия начин тук, защото по същата процедура ще изпарим или ще изпечем и този колбас. Оставили сме колбаса да се темперира на стайна температура. Показанията на този термометър е, че 21 градуса вътре в месото, което нас ни задоволява. Те са сухички, вече може да ги сложим вътре. Значи с този термометър ще мерим температурата вътре в месото, а този термометър ще показва температурата вътре в фурната. Нагласяме фурната да загрява на 60 градуса, до 60 градуса, и ще следим. Когато температурата вътре в месото достигне 50 градуса, тогава ще увеличим температурата.
И така, както виждате термометрите, вече достигнахме температурата от 50 градуса вътре в батоните и сега повишаваме температурата на 80 градуса, докато температурата вътре в колбаса достигне 60 градуса. И така, температурата в колбаса достигна 60 градуса. Оставяме печката да работи на температура 80 градуса. И сега трябва в печката да сложим тава с вряла вода. Ето, скъпи приятели, как изглеждат нашите колбаси при температура достигната от 60 градуса. Сега в тавата ще сипем вряла вода, за да може да не се пресуши колбаса. И ще го изпариме до температура 69-70 градуса, когато ще бъде готов. Ето, скъпи приятели, нашите колбасчета вече са готови, изпарени. Достигнаха температура 69 градуса, 70, при което изключихме печката. Това нещо се случи горе-долу за 2 часа. Сега са още горещи. Много важен момент сега е, както са топли, да ги изстудим шоково, както се казва, в студена вода, защото това има отношение към срока на годност. Ако ги охладим бързо, ще имат по-дълъг срок на годност. Ако ги оставим да се охладят постепенно, тогава се съкращава срока на годност. След което ще ги сложим в хладилника да стегнат и утре ще ги опитаме. Ще се видим при дегустацията. И така, скъпи приятели, настъпи дългоочаквания момент на дегустацията. Ето, вижте какво получихме от нашия колбас от свински врат. Погледнете какви хубави саламчета, които вече престояха в хладилника. Една нощ стегнаха и вече е време да ги опитаме. Искам да ви кажа, че ако искаме да получим нещо още по-добро от това, което виждате, всички тези колбаси беше хубаво да се опушат за кратко време, за да получат един тен, да го наречем, по-тъмен тен, и щяха да изглеждат друго яче. Но както и да е, това не е толкова важен. Важен е вкуса. А вкуса ще разберем сега. Да вземем едно парче, кое да бъде, нека бъде това. Така, вижте как добре изглежда. И сега да го отрежем, да видим какво има вътре. Ето. Вижте, драги зрители, за какво става дума. Само парчета месо. Няма смляно месо, само това, което сме накълцали. Сега да отрежем няколко парченца и да опитаме как е на вкус. Вижте как добре се реже. Така. Ето, погледнете колко е пластично. Виждат се тук там зранца от белия синап. Обвивката излиза лесно, пластичен. Сега да го видим как е на вкуса. Искам да ви кажа, че вкуса е перфектен. Наистина много добро. Видяхте колко лесно се прави, колко е просто. Вижте, погледнете. Просто е супер. Ако и се опуши, ще стане изключително попадение, много лесен и много вкусен колбас. Препоръчвам ви да си направите, ще останете супер доволни. Ако ви е харесал филма, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!